Единственият тим от Националната баскетболна лига, който не подаде заявка за участие в турнира е Черноморец Бургас. Така няма да има нужда от допълнителен баражен матч и всички подали заявка, ще участват в финалния турнир. Надпреварата преварата ще се проведе между 19 и 22 февруари. Единственият кандидат, който иска да приеме домакинството на състезанието е Балкан Ботевград. На 16 февруари ще се състои жребият за турнира при мъжете. Той ще бъде дирижиран за финалите което значи, че първите 4 тима в класирането на полусезона в Националната баскетболна лига няма да могат да се срещнат помежду си. След това за полуфиналите жребият няма да бъде дирижиран. В събота Старозагорци са домакини на лидера в първенството Лукол в Академик от 18 часа в Общинската спортна зала.